Здравейте, хора! В момента съм в профила на един приятел, Станислав Зашев. Това е едно готини клипчета. Сега ще ви покажа едно, което много готино. Мен много ме впечатли това клипче, много ми хареса. Каза по-скоро да идете, ще ви го покажа и на вас. Ви се абонирайте за него и за мен. Добре. Чистото кебабче, част първа, господин бременна жена. Пуняк. Къде ще е набета? Пуняк. Кебабче. Ето го един, който иска да си купи кебабче. Кажете сега, господине. Според вас колко ще струва в кебабче? Толкова. И това беше първата част. Брей Джейм играт. По-скоро да е българ, мисля. Той има много клипчета в следващия си профил. Няма да ви го казвам сега, защото аз не мога да го намеря. Ето тук клипчета. Ето. Чистото кебабче, част втора, господин богаташ. Според вас ми струва янче. Вие готов ги. Ама чисто? Чисто. Чакай един художник. Част 4. Част 4. Всички на по кебабче. Всички на по кебабче. Тя са секунди, няма да ви кеф, защото са секунди. Няма дълго клипче тук. Господине, според вас колко струва едно чисто кебабче? Я го пътал бременна жена. Ето бременната жена. Аз тук бех почнал да качвам нещо. Чай са. Гледайте ги вие, много са интересни клипчетата, чакай. Нещо ме заболя главата в момента, може и да спирам скоро клипчето, ама ще видя. Чайте да влезем в профила. Бе. Станислав. Шеф. Дайте да видим какви са му другите клипчета. Има някакви нови, дайте да ги погледнем все пак. Новото чисто кебабче. Вие си го гледате, аз ще гледам полете, много интересно. Също полицейски бък, първа част, хванатия беглец. Това мисля, че е доста интересно.
ще разкрие ни тайни. Няма ги тогава други части, не знам. В топ част Коста. Айде да гледам. Papalega полицая, но... Добре, полицая. Гледате много българско филмче, много интересно, казваме го. Я то пасата се причести на нас. Аз съм за полицая. Не го помня на жена. Няма да го пускам, защото не се знае дали е интересно изобщо. Затова сега няма да го пускам. Айде последната на клипа. Минута и 40.
Ай, чао.